Понякога трябва да спасяваш хората от собствените им грехове. В смисъл от греховете, които правят спрямо теб. Не позволявай на хората да те използват. Не позволявай на хората да крадат от теб. Не позволявай на хората да те обиждат. Не позволявай на хората да имат лошо отношение към тебе. Просто се оттегли. Има една семпла българска поговорка: по хлупеното мляко котките не го ядат. В смисъл, че ти сам трябва да определяш своите граници и сам трябва да предприемеш мерки и да се обградиш с енергия, която е защитна за теб. Не позволявай на хората, които в момента са на по-ниско интелектуално, духовно развитие и енергийно състояние, да постъпват зле към теб. Не заради теб само самия, но заради самите хора също. Защото когато ти не позволяваш на хората да постъпват недобре с теб, фактически ти им спестяваш грехове, ти им спестяваш карма, ти им спестяваш лоши постъпки, от които самите те ще страдат повече от теб, но те не го разбират. В този момент не са на тази висота на съзнанието да разбират, че каквото мислиш, каквото правиш на другите, всъщност го правиш на себе си. Защото ти имаш тези мисли негативни и тези постъпки към други хора. Има и нещо друго. Когато някой постъпва несправедливо с теб или направо казано лошо с теб, не дей да реагираш и не дей да отвръщаш с нещо подобно. Напротив, пази се от мисли, които са против тези хора, дори да имаш право. Дори се пази от мисли, които са справедливи. Въобще не говори за тези неща. Защото в един момент, малко или много, ти също си допринесъл за привличане на подобна ситуация. Това означава, че има вътрешна работа, която трябва да свършиш. Осъзнавания, които трябва да осъществиш. Каквото и да се случва, търси позитивните аспекти по темата, търси добрите качества на хората, търси хубавите страни на ситуацията, търси полезното, търси поуката, търси това, което ти помага да напредваш, да осъзнаваш все повече аспекти на живота и да се придвижваш в по-финни мисли и в по-добри ситуации на житейското изживяване. Помисли за тези неща. Всяка дума е много важна. Абсолютно всяка дума е много важна. Всяка мисъл е много важна. Оттам идват чувства, оттам идват привличания, оттам идват действия. Ако не можеш да кажеш нищо хубаво за един човек, просто не мисли за този човек. Мисли за хора, с които можеш да кажеш конкретни, конструктивни неща и сам селектирай мислите. Лесно е, когато мислиш за себе си, да мислиш хубави мисли, позитивни мисли, финни мисли, конструктивни мисли, креативни мисли и всякакъв род действени мисли, които трансформират живота ти. Това е лесно. Но когато някой ти вреди, да мислиш нещо хубаво за този човек не е чак толкова лесно. Изисква ниво на осъзнаване, което е доста по-финно от обичайно срещаното ниво на разбиране за тези неща. Затова упражнявай се, стреми се
Благодари в себе си на този човек, че ти е създал трудности или неприятности, или има лошо отношение към тебе, защото ти започваш да осъзнаваш, че ти искаш да се изтеглиш в друго измерение на мислите, в по-финно измерение на мисловните процеси, където хората се ценят един друг, където хората търсят прогрес, търсят напредък, търсят взаимност, сътрудничество, разбирателство и всички тези неща, които помагат на човека да напредва и на всеки да се чувства в крайна сметка добре. Защото човек се чувства удовлетворен, когато напредва. А най-важното напредване е да се осланяш на добротата. Това е. Добротата е основата на свързването между хората. Добротата е основата на напредъка. И всичко това трябва да се преосмисли. Бъди много внимателен. Какво мислиш за друг човек? Някой те е наранил. Не мисли за нараняването. Или не мисли за този човек, или помисли какви добри мисли можеш да помислиш за този човек. Някой постъпва с теб много лошо. Просто се отстрани. Свързвай се с хора, които ти помагат да напредваш или с хора, на които ти си в състояние да помогнеш да напредват в някакъв аспект на живота. Но на това исках да ти обърна специално внимание, че когато мислиш за себе си, е по-лесно да измислиш добри мисли, а когато мислиш за другите, особено много хора се подхлъзват в това да мислят негативно за хората, които правят лоши неща с тях. Това е трудно, но трябва да се отработи. Не дей да мислиш нищо лошо за никой. Пожелавай на всеки да бъде добре, пожелавай на всеки изобилие, здраве, енергия, по-висше осъзнаване, пожелавай на всеки напредък. Пожелавай на всеки доброта и виж какво ще се случи.